Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с футболните вести от страната. С нощи в последния матч от четвъртия кръг на първата ни професионална лига септември отстъпи на Ботев Враца с 1-2. Днес пък дисциплинарната комисия към Българския футболен съюз глоби наставника на Черно море Илиян Илиев с 2000 лева. Сега още вести от лагера на моряците. Дисциплинарната комисия към Българския футболен съюз днес наказа с парична глоба от 2000 лева старши треньорът на Черно море Илиян Илиев заради оспорване на съдийско решение по време на матча с Етър от четвъртия кръг на първата ни професионална лига. След видеоповторението обаче се видя, че наставникът на Варници е имал основание и реферите са отменили редовен гол на моряците. Интересното е сега дали арбитрите също ще бъдат наказани. За предстоящо домакинство на Берое този петък от 20 часа и 45 минути на стадион Тича се очаква в групата да попадне и последното ново попълнение на моряците Васил Панайотов, който пропусна и голяма част от лятната подготовка. Със сигурност в боя с Зарали ще пропусне опитния защитник Стефан Станчев, който е на финалната права от своето възстановяване. Юношите младша възраст на Черно море записаха трети пореден успех от полуотвителници лагер Сливен, след като надиграха днес състава на Сокол Марково с 4-0. Преди това те надиграха Витоша Бистрица със същия резултат и Етър Велико Търново с 2-0. Последната си контрола от подготвителния лагер Сливен, юношите младша възраст на Черно море разгромиха с 4-1 връстниците си от Сокол Марково. Въпреки жегата, варненци започнаха много надъхано проверката и още на почивката вореха с 3-0. А през второто полувреме дори и човек по-малко намалиха темпото. С две попадения се отличи Джан Хасан, а поведнъж се разписаха Берг Гюнай и Пауло Пасков. При това моряците надираха Витоша Бистрица с 4-0 и Етър Велико Търново с 2-0. За телевизия Черно море наставникът на тима Тодор Каменов заяви, че е доволен от свършената работа на лагера и планира да проведе още една контролна среща, за да може възпитаниците му да запазят игровия си ритъм. Старта им в елитната футболна група до 17 години бе отложен за 28 август, когато варенци гостуват на септември София. Европейският шампион по вдигане на тежести за кадети Христо Христов бе определен за спортист на Варна на месец юли в традиционната анкета на спортните журналисти в морската столица. В края на церемонията пък тенисистката Филипа Габровска дари свои трофеи в музея на спорта в юнашкия салон. Европейският шампион по вдигане на тежести за кадети до 17 години Христо Христов стана спортист на Варна за месец юли в анкета на спортните журналисти в морската столица. Състезателят на спортен клуб Титан с личен треньор Живко Николов спечели също и онлайн анкетата и бе определен за номер 1 на спортно училище Георги Бенковски. Той вече се готви и за предстоящата младежка олимпиада в Буенос Айрес, а наградите получи неговия брат и съотборник Стефан Христов. Искам да благодаря на клуба, на президента на клуба, на личния треньор Живко Николов, на община Варна, на спортно училище, на директора на спортно училище и на роднините, които подкрепят мен и брат. За отбор на месеца бе избран плувен спортен клуб Черноморе, тотален доминатор във всички възрасти в този спорт у нас. Предмети награди от директора на дирекция спорт към общината в морската столица Кристиян Димитров получиха и младите надежди на КПС Варна с треньор Найден Найденов, които се представиха достойно на силния международен турнир по водна топка в Унгария. Турнира, на който участвахме в Унгария, се казва Купа Диаполо. Това е едно, може да се каже, неофициално световно първенство за по-малки възрасти. Участваха точно с 35 държави, общо 49 отбора, защото имаше държави като нас, които водеха повече формации. Доволен съм от представянето на нашите момчета. Имаме много какво да учиме, много какво да видиме. Общо взето, но повече няма какво да кажа за този турнир. В смисъл, много е силен, много голяма организация. Непосилна за нас в България да се направи такова нещо, такова естество. Може би до година ще се опитаме да направим нещо от този ранг, но при всички положения не мисля, че може да ги стигнем близките няколко години. В края на церемонията именитата варненска тенисистка Филипа Габровска дари на музея на спорта в юнашкия салон първата си спечелена купа и медал и една от своите тенис ракети. За мен е чест нещо от мен да остане тук в историята на град Варна. Надявам се след няколко години наистина музея, ако можем да го наречем, да е пълен с много отличия и трофеи на изявени спортисти варненски. За мен е истинско удоволствие да оставя тук първата купа, която спечелих в живота си. И за радост тази купа беше спечелена долу на кортовете в морската градина.
така че това я прави още по-специално за мен. Участниците в най-мащабната ветроходна регата по родното Черноморие Коркароли днес пристигнаха във Варна. Утре 15 август, когато е деня на морската столица, те ще проведат и последната си гонка в акваторията на Варненския залив. Приключи и третия предпоследен етап от 18-то издание на най-престижната международна ветроходна регата у нас Коркароли. При хубаво време участниците преминаха успешно разстоянието между Свети Влас и Варна, като първа финалната линия пресече яхтата Windwalker с шкипер Александър Александров от Несебър. След нея финишираха Ева Йоман с Петър Димитров от София и Чигучи с Клаус Гьонер и Blue Magic с Никола Попова от Балчик. Варненската яхта Петра, водена от Никола Дуков от клуб Понтус, зае трето място в двата класа ARC-1 и ORC-A. В сряда е последната гонка от напреварата в акваторията на Варненския залив, след която ще бъде определен и големия победител. В тази годишното издание на най-мащабната ветроходна регата по родното Черноморие се включиха 34 екипажа с над 200 ловци на вятър. Вечерта на 15 август, когато е празникът на морската ни столица, на официална церемония на морска гара, ще бъдат наградени призорите в отделните класове. По повод предстоящото световно първенство по волейбол за мъже през месец септември, на което страната ни е домакин съвместно с Италия, дирекция спорт към община Варна, стартира една много интересна инициатива. Вижте подробности. От днес мъжкият национален отбор по волейбол вече е във Варна за финалната част от своята подготовка за предстоящото световно първенство, на което сме домакини заедно с Италия през месец септември. По този повод интересна инициатива бе подета от дирекция спорт към общината в морската столица. Във връзка с световното първенство по волейбол, което предстои във Варна, това мисля, че не е топ ивента за тази година. И с колегите от община Варна направихме една, мисля, че добра инициатива, за да го популяризираме. Това е една мрежа, която е чисто демонстративна. На тази мрежа те трябва да си направят снимки. Всеки, който иска, застава и снимката, която има най-много харесвания, ще получи безплатен билет за световното първенство по волейбол. Има уверението на Федерацията по волейбол. Уточняваме в момента дали ще бъдат 10 или 20 билета. Просто очакваме го да ни го обявят. Утре във връзка с празника на Варна ще бъде монтирано на входа на морската градина едната мрежа и ще има друга мрежа, която ще е на подлеза срещу катедралния храм. И всеки, който се снима, просто трябва да са едни много хубави, усмихнати, щастливи във връзка с предстоящото световно първенство. Специално за деня на Варна, 15 август, като част от националното си турнир, купата на световното първенство ще бъде поставена на входа на морската градина. Празникът ще бъде отбелязан с още няколко спортни прояви, а какви са те ще разберем от шефа на спортната дирекция Кристиан Димитров. Спортните мероприятия, ние имаме традиционно едно бягане нощно, което го правим с организацията Iron и естествено традиционната регата Коркароли, която финишира и в 19 часа ще бъде награждаването на сцената на Морска гара. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.